баси, да вземе да напали малко сняг, тая зима, това е срамота. Мога ли да вали само по 2-3 пръста? Днес представям ло спортива Helios RS или SR, се тая. Няма нищо общо с спортните, леки и супер пъргави автомобили, които обикновено носят абревиатурата RS. Така, обувките, може би от 4-5 години насам, това са най-дебелите обувки, които си купувам и ги взех просто защото нямаше номерация на Ultra и това беше следващия най-добър вариант. Хубавото е, че нямат особено голям дроп, 4 мм, но имам чувство, че е малко повече, поне така се усеща в сравнение с други модели, които са ми 4 мм и новете екстралон визирам. Широки са, сравнително широки, леки маратонки, много са здрави, това е много добра черта. Сигурно имам вече над 1000 км с тях и общо дето не са мръднали, наистина, много здрави. Така че ако търсите максимален пробег черта към левче, това е добър избор. Много са добри в ето такива условия, в сняг, защото нали, е дебела подметката и доста добре изолира от студа. Малко е проблема, когато е мокър снега, защото меше отгоре доста лесно пропуска и каката веднага и са мокри, но за пудра са прилични. Сега почнем с тези неща, които не ми харесват. Цветовете, кожух, това е, не знам, не става. Супер, супер, ама супер тромови са. Въобще не се чувствам добре в тия обувки на техничен терен, просто са ужасни. Това е все едно да караш Рали Монте Карло с S-клас. Било то и AMG, нали? Доста бързо, нали, ще минеш по трасето, но все пак удоволствието ще е някъде избягало. Не усещам земята добре. Не знам точно къде пласирам крака си. И на техничен терен просто не дава това усещане на бързина и на сигурност, което обичам да имам. Иначе за такъв по-равен, примерно, че кълес път са идеални. Комфортни са, доста меки, но някои хора падат по мекотата и за тях това е доста добра работа според мен. И така, като цяло наистина добри маратонки, за черноработник са идеални, да трупате обем че с тях. Иначе на стезание особено нещо технично екстамон, там е истината. И то специално един модел, който ще ви покажа следващия път. Айде, до скоро!